И здравейте, днес ще снимам на Need for Speed Underground 2. И започвам първо с дрифт. Това съперници. Един съперник ще го един, даже един високи и да така. Тези двете се опитват. Ого, съгласявам с късата монетка. Това е 1000 и нещо. Аз ги имам 4000 и нещо, брат. О, той 9. Аз ще ги направя пък. Их. Блъснах се. Их. Може не този. Просто не съм сигнал още много. Аз ли съм първи? Да. И съм още. Победа, брат. Така. Това е съвсем интересна колонца. 20555. Един път. Ще му дам пред меня. Какво? Брат. Тя е мина през жената. Опа. 456 пъти. Ого. Мина. Гледаш тук. И сега какво става? Не съм свикнал просто все още да дрифтя. Той завърши. Пак победа. Ха-ха. Така, ще вляза в кариерата малко. Или ще на един спринт. Брек. Съперници един. Сложности високи. Също един със пак. По-хубаво също един. Тази кола не минавам. Аз съм много бърза. Не по-бърза от моята. Не си по-бърз, бе. Не си, бе. Казах ви, че не е по-бърз от мен. Далече. Това обаче заводите ми са много трудни. Малко е. За малко да се блъсна. Беше, ако съм загледал се в резултата. В насрещното съм много съм зле. Как му влязах в насрещното? Ето така вече... Може малко. То се не е далечко. Обаче ще ме пряко. Не! Как може да се блъсна? Вой! Ти ли, бе, брат? Не можа. Слабак. Слабак такъв. Ще ме мини, бе. Ще ме мини. Минута. Той е слабак, не мога да минава. Аз съм просто по-на Need for Speed. Той минава от другаде. Не, зад мен минава. Не! На кого съм бях? И победа! Супер! Така, влизаме си малко в кариерата. Ние какво направим? Така, давай кариера. Ти си. И тук съм с Nissan. Виж колко съм си готинен гол. Опа! Забравях отде се пуска нитро.
Сега се... от талата било. Забравях отде се пуска. Спомням се от шлифт. Не става, са пробвах от талата. Нямам повече, искам пари. Сега назад не мога тук. Така. Една. Бе. Супер. Те са ми просто карта. И това беше от мен. Това